красива, красивата ми манекенка. Обенка, всичко разбирам, но аз не всичко разбирам всъщност. От сутринта обявявам как ще говориш днес за първия секс-шоп, а си ми изнесла почти всички обувки тук, не мога да разбера защо. Богата колекция имаш, при това красива, и решихме да я покажем. Освен това има мъже, които не само на жените обувките са симпатични, много мъже, според мен, така се възбуждат от женските обувки. А, и ти затова ми изнесе обувки. Не само заради това. Аз не съм виждала в секс-шоп да се продават обувки. Да, не знам всъщност. И аз не съм виждала сякаш, ама знае ли човек. Всъщност изнесохме тези обувки, защото Борис, човекът, с който всъщност е днешното видео и така собственикът на първия секс-шоп в България и вече голяма верига, всъщност ми разказа, че едни от първите дилдота на съвременния свят са правени от дърво и жените са си ги поръчвали на обущарите. Отиват да занесат обувките за поправка и така, между другото, ако може, да, едно дилдо. Та всъщност, поради тази причина решихме да направим лека закачка с обувките. Иначе се оказва, че дилдото под една или друга форма е съществувало в историята на човечеството абсолютно винаги. И всъщност най-старото дилдо е на 30 000 години, Гала. Сега тук това са по-съвремени, дървени, разбира се. Имам от всякакъв материал, но ето това са от ранния палеолит още са познати дилдотата, които са правени от камък, от катран, от дърво. Материал, който може да бъде оформен, но в същото време и е така стабилен, издържана на... Чували сме, че да, това не беше за хаванче. Да. Ами, така, всъщност осъзнавам, че сутринта е така, ранен час е все още. Ние не можем да покажем и да говорим изключително, как да кажа, отворено на тази тема. Все пак гледат и деца, но въпреки всичко смятам, че е тема, която е хубаво да бъде обсъждана. Смятам, че много хора се интересуват от това, дори когато не си го признават. Има много хора, които имат задръжки да влязат в секс-магазин, според мен. А пък в това няма нищо лошо всъщност. И в крайна сметка удоволствието е тема, която вълнува всички ни. Поговорихме именно за това с Борис, както и за много други неща. Предлагам ти сега да видим видеото. Удоволствието. Тема, която вълнува всеки. Търсим да задоволим нуждата си от удоволствие чрез храна, мода, бързи скорости, скъпи вещи, секс. Често обаче удоволствието сякаш се изплъзва и все повече хора страдат от дълбоко чувство на празнота и липса на смисъл. Къде в такъв случай се крие удоволствието? Знаем ли всъщност от какво имаме нужда и поставяме ли на преден план собствените си желания или се губим в стремежа си да доставим удоволствие на другите? С ядането идва апетит. Ако човек успее да си достави малко удоволствие в деня, апетита му се отваря и се опитва да измъкне повече удоволствие от всяко нещо, което прави. За Борис Фурнаджиев, човекът отворил първият секс-магазин в България и превърнал го в успешен бизнес през последните 30 години, не съществуват теми табу. Той е любопитен, информиран и изключително пламенен събеседник, който отваря апетитът ти за смислена комуникация. Изчервява се лесно, но не защото се притеснява, а просто защото изпитва вълнение от живота и успява не само да иска, но и да създава удоволствие. В края на 90-те години, точно 1990-та, есента, трябваше да хода при родителите ми в Мюнхен. И един мой приятел каза, бе, дай да ми помогнеш да купиме стока, да направим секс-магазин. Купихме стока за 4000 марки от магазините на Beatles. Това беше тогава най-голямата верига в света, супер известна. Тя, жената, го е направила веднага след Втората световна война. Била е фотограф, продавала е снимки с голи жени за немската армия и постепенно е развила бизнеса в верига секс-магазини, които продават всичко. Спомням си, че като влязох за първи път в магазина, въпреки че имах представа какво трябва да купа и така нататък, но това ми беше и моето първо влизане в секс-магазин, бях потресен от всички тия неща, някакви огромни фалоси,
торсове, вагини. Ма, абе, си казвам, бредо му се не види. Кой ще ги купува тия работи в България? Някакси загубих надежда. Но така или иначе вече беше уговорено всичко. Ето тук, в тази сграда, беше първия секшоп, който беше щанд в една от стаите на тази къща. Помна, че купихме много такива смешни играчки. Примерно подскачащи пишлета, подскачащи гърди някакви. Те супер много вървяха. И малко вибратори бяхме взели. Магазина беше много беден. Представи си, с стока за 4000 марки да напълниш една стая 20 квадратни метра. Не беше лесно. Беше почти празен магазин. Но стана много популярен. Всички на пазара заговориха за това. Спомням си, че някъде вече 93-та, когато почнаха да се правят магазини из страната, магазина в Монтана продаваше билетчета от по 2 лева, за да влязат да разгледат магазина. Защото огромен интерес е имало и постоянно идвали хора, и те им писнало само да посрещат хора без никаква полза и без да пазаруват, и имаше 2 лева входа на секс-магазина в Монтана. Какво те накара да инвестираш в това нещо? С течение на обстоятелствата. Нашите бяха артисти акробати по различни вариатета в чужбина. И аз в тинейджерската си възраст попаднах точно в това време, когато голотата не беше нещо, което е срамно и което трябва да се крие. Бях 16 годишен, когато живях едно цяло лято в една къща с двор, но къща беше огромна, имаше различни стаи. Ползвахме общ хол и кухня с 5 стриптизьорки. И бях на 16 години, когато с страшен ужас установих, че хич не им е лесно на жените да свършват. Поне това ми казаха стриптизьорките. И от тогава ми остана в главата, че това е някакво начинание, което може би ще ми бъде цел в живота. А и повечето млади мъже много се връзват на това нещо. Да. Та, когато дойде време да се занимаваме с нещо, решихме, че можем да обърнем по-голямо внимание на жените. Срещал ли си трудности, разработвайки този пазар? Първата трудност беше тези артикули да се внасят, както се внасят в цяла Европа, като санитарно-хигиенни апарати за масаж. И тогава имахме един спор в митниците, които искаха да ни обмитяват с 60% мито, като алкохол и цигари. Цените щяха да бъдат съвсем невъзможни за продажба. И ходихме в Министерство на финансите. Тогава имаше специален отдел, който беше до Народния театър. Стигнахме до вица за краставиците и монахините, който беше доста известен на времето. Сигурно още се разказва. И тогава и казвам, добре, ако внасях краставици, пак ли щяха да влизат като артикули за удоволствие, защото сме секшоп? Както фитнесът ти носи удоволствие, но и нещо здравословно, няма как да облагаме фитнес дейността с данъци за алкохол и цигари. Отворен ли е българинът към това днес? В началото беше по-трудно и нещата се развиваха по-бавно, но с интернет, с това, че се бълва постоянно секс, а и понякога и култура, нещата станаха лавинообразни. Но истината е, че много се промени всичко. В началото, примерно 90-те години, 80% от нашите клиенти бяха мъже. Сега вече само 55% от клиентите са ни мъже. 45% от нашите клиенти са жени. Както жените имат по-лесен достъп до нещата, с които са се занимавали мъжете преди, така и децата ни имат по-лесен достъп до нещата, с които се занимават възрастните. Всичко много се промени. Като спомена децата, смяташ ли, че те знаят достатъчно за секс и изобщо? Говори ли се на тази тема достатъчно? Децата са много информирани. Въпросът е, че трябва да им се създадат някакви критерии. Когато имаш прекалено много информация, ти се влияеш само от тази, която ти е интересна, и най-често, когато си много млад, тя е пошла и повърхностна, тази информация, която влиза дълбоко в съзнанието ти. Но ако някой успее да създаде някакъв фундамент, някаква истинска база за сравнение, и тогава ти да можеш да взимаш решенията, кое ти харесва в сексуалните взаимоотношения между хората и кое не ти харесва, ако можеш да го взимаш от гледна точка на това как се чувстваш ти, тогава вече имаш някакво ниво високо на, достатъчно високо на сексуална култура. И тази база и фундамент трябва да се създава от родителите. А пък голяма част от нас, родителите, нямаме най-правилния подход към децата си.
често пъти други възрастни имат по-голямо влияние върху тях. Забелязва ли си хората да се отнасят с теб с някакви предразсъдъци, когато им кажеш какво се занимаваш? Да, винаги предизвиква огромен интерес. И предразсъдъка е просто повишен интерес. Мисля, че много хора са променили отношението си към секса и към партньорите си чрез нас. И това се дължи на свободата, която сме им дали. Която първо са научили за нея и после част от нея са си купили, но по този начин са освободили нещо в себе си. Каква е разликата между еротиката и порнографията? Разликата е, че веднъж любовта е пред теб, а другия път любовта е зад теб. И в двете неща има любов, но тя седи на различно място. И секса какъвто и да е, дали е порнографски или еротика, или любовта винаги присъства. Няма как да се откъснеш от нея. Дори когато си мислиме, че правим нещо по-скоро от злоба и да освободиме звяра в себе си, всъщност пак го правим от любов. Те са неразривно свързани тези неща. Преди всичко, човек трябва да е щастлив. А щастието се измерва с повече моменти на удоволствие. Ако можем да си доставим удоволствие и с секса, това е голям плюс. Обенка, интересен събеседник. Да, изключително интересен. Борис е много интересен човек. За мен беше трудно, между другото, да направя това видео, защото темата е противоречива до някаква степен. Хората имат различни желания, различни мечти, различни разбирания за секса. Между другото, в България за тези 30 години, откакто съществува първият секс-шоп всъщност и веригата вече, са продадени около 2 милиона и 700 хиляди презерватива, около почти милион секс-играчки. Това е статистика за 30 години. Не знам много ли е, малко ли е. Но избрах сега да ти разкажа и за Beate Uze, която Борис споменава в видеото. Всъщност това е една много смела и така доста луда жена, която всъщност създава, както и той казва, първия секс-магазин в Германия. Тръгва от фотографии, които продава на немската армия, след което отваря магазина, който всъщност първо е бил по-скоро като бюро за консултации. След това започва да има продукти, хората отиват да купуват и естествено интересът е много голям. Но тази жена, както ти казах, е много различна, много цветна и ще ти споделя няколко интересни факти за нея. През 30-те години на 20 век тя е първата жена каскадьор в Германия. Взима свидетелство за водолаз, забележи, на 75 години. Също така построява собствен корт, само защото не й дават членска карта в квартала, където тя иска да играе тенис. Нейния квартал не иска да издаде членска карта. Тя решава да се построи собствен тенис корт. Браво на нея! Изобщо жената определено удоволствието не е чуждо и го преследва в абсолютно всички сфери на живота си. Така много забавно е написано. Успява да се блазни дори най-горните етажи, защото успява да получи специална награда за федерални заслуги. Каквото и да означава това и не знам защо точно я е получила. Между другото, видяхме я и на снимки с самолет. Тя е била и военен летец, което е интересно в един такъв мъжки свят. Всъщност в един момент започва да се занимава с нещо, което сега в крайна сметка то не е само за жени, разбира се, секс-магазина, но все пак е доста обърнато към жените. Така, концернати от стотици магазини достига своя така апогей през 2005 година, когато магазинът ти прави печалба от 285 милиона евро. Фю! Да. Браво! И през 96-та година в нейна чест се открива музеят на еротиката в Берлин.
който е една триетажна сграда, разполага се на 2000 квадратни метра. В него има около 5000 различни експоната, които засягат всички сфери на интимния живот на хората по целия свят. Интересно е, защото там има азиатски илюстрации, картини, африкански танци, генитални маски. А също така са показани първите в света презервативи, дали са използвани или не, нямам представа. Както и първите порнографски филми. Там може да се видят много богати неща. Между другото се оказа, че музей на еротиката, на секса, на проституцията има в много градове по света. Така че, да, показва се тема, която, както казах, вълнува всички ни в крайна сметка. Никога не съм от пътуванията ми, не съм попадала на такъв музей, но ето сега ще проверя, като отивам някъде, дали няма музей. Аз мисля да разкажа за музеите, интересните музеи. Оказва, че има много интересни музеи, освен тези, свързани с еротика и секс. Ще направим такава тема. Да, мисля да я подготвя съвсем скоро. Добре, Обена мила, интересно беше, разбира се, но и много интересна среща ни очаква веднага след рекламата с Искра Ангелова. Знаеш, тя беше наш колега в Нова телевизия дълго време, така че чакаме с нетърпение. Come here, baby. Yeah. You sexy motherfucker.